Уважаеми господин вицепремиер, моят въпрос е свързан с вандалщината и хулиганството, които се вихреха месеци наред в центъра на София по време на летните и след това есенните, есенно-зимни протести, така наречени, които обикновено нарушаваха обществения ред, бяха свързани с вандалски прояви. Аз даже нагледно тук съм донесъл някои снимки, които мога да ви покажа, да ви оставя. Ето това, например, показва вандалска проява. Така наречени протестиращи разкъсват рекламен плакат на телевизия Алфа и катерят се по установката, късат, палят го, а долу група полицаи наблюдават благосклонно това и не правят нищо. Това със сигурност е така. Тук ще ви покажа и на ранен в главата народен представител от групата на партия „Атака” Кристиян Димитров, който беше ударен с камък по време на нападението на партийната централа през месец юни на партийната централа на партия „Атака”. Има доста материали, които показват, ето го отново, нашия колега с привързана глава. И до ден днешен не се знае кой го удари и кой е виновен за това хулиганско поведение. Затова моят въпрос е към Вас: доколко досъдебни производства по Наказателния кодекс работи МВР, свързани с тези случаи, с хулиганство и вандалство по улиците на София, и по кои текстове и в каква процесуална фаза се намират? Благодаря. Благодаря Ви, господин Сидеров. Заповядайте, уважаеми господин вицепремиер, да отговорите на народния представител. Уважаема госпожо председателстваща, дами и господа народни представители, уважаеми господин Сидеров! Във връзка с поставения от Вас въпрос искам да Ви уверя, че както при всички протести досега, независимо от тяхната форма, така и в бъдеще, служителите на Министерството на вътрешните работи предприемат и ще предприемат спрямо всички нарушители на обществения ред единствено и само мерките, предвидени в Закона за МВР. В отговор на Вашия въпрос Ви предоставям следната обобщена информация. В отдел „Досъдебно производство” в Столична дирекция на вътрешните работи се водят разследвания по общо 8 досъдебни производства. Те са образувани по следните членове от Наказателния кодекс: член 127, член 131, т. 1 и т. 12, член 194, ал. 1, член 144, ал. 3 във връзка с ал. 1, член 216, ал. 1, член 270, ал. 1, член 274а, ал. 3, член 325, ал. 1. С постановление на Софийската районна прокуратура от 31 януари 2014 г. са спрени други две досъдебни производства. В структурните подразделения на Столичната дирекция на вътрешните работи са образувани досъдебни производства, както следва: в Първо районно управление на полицията общо 24. В Четвърто районно управление е започнало едно бързо производство, преобразувано в последствие в досъдебно производство и след това прекратено с постановление на Софийска районна прокуратура. В Пето районно управление се водят общо 8 досъдебни производства. При изразена от Вас желание имам готовност дори в момента да Ви предоставя подробна писмена справка за броя на образуваните, водени, спрени и прекратени досъдебни производства. В заключение искам отново да Ви уверя, че политическото, професионалното ръководство на министерството, както и всички негови служители, правят и ще продължават да правят всичко необходимо, за да гарантират обществен ред, спокойствието на гражданите, здравето, живота в условието на стриктно спазване на законовите разпоредби. Благодаря. Благодаря Ви, уважаеми господин вицепремиер. Уважаеми господин Сидеров, заповядайте. От данните, които изнесохте, господин вицепремиер, аз оставам абсолютно неудовлетворен, тъй като те са крайно недостатъчно. Значи 8 случая само пред централата на „Атака” имаше 800 повода за досъдебни производства най-малко. И всичко това говори, че това, както сме го казали много пъти, че от страна на МВР имаше една необяснима, криворазбрана толерантност прямо тези вандали по улиците и площадите на София, и всичко това ги насърчаваше те да действат пак и пак. За мен това е необяснимо, освен с някакви, може би, задкулисни договорки между ръководството и ръководни кадри на МВР с организаторите на тези митинги. Почвам и това да си мисля, защото няма друг начин да се обясня как
Защо и как бяха толерирани по този начин вандали, които буквално застрашаваха живота и на Ваши служители полицаи по време на тия така наречени протести? И тяхното нахалство и арогантност растяха с тази всъщност негласна подкрепа, която получаваха от МВР. Така че отговорът не ме удовлетворява и аз смятам, че би трябвало да се направи едно специално разследване на ръководството на МВР, защо, по какви причини и как точно е станало съучастник на хулигански и вандалски действия в центъра на София.